Добра вест! Спасен ли си вече и имаш ли вечен живот? Да, ти се нуждаеш от спасение и си точният човек, който трябва да чуе това послание. Истината е, че краят на човешкия живот води само до две места – вечно осъждение в огъня на ада или вечен живот и спасение с Бога. Къде ще прекараш вечността, зависи от твоето лично решение. Ако избереш да бъдеш спасен и да живееш вечно с Бога на небето, има само един път. Покай се и повярвай с вяра в Господ Исус Христос. Ако днес вземеш решение да повярваш, тогава вече си приел спасението. Моля, изречи тези думи с искрено сърце. Господи Исусе, днес вярвам и те приемам като мой Господ и Спасител. Влеза в сърцето ми и ме води по Твоя път. Амин. Ако си го казал, а искрено и с вяра, тогава днес ти прие спасението и Небесният Отец те посреща с радост. Това означава, че Твоето име вече е записано в книгата на живота в небето.